Мисъл, да. Тази ми трябва да е напред, така ли? Сядаш и ще се облягаш на мен. Добре. Тук ще е малко трудно тръгването, защото духа вятър, за това трябва да напъним. Айде, може да тръгнем. Къде сяда? Сяда? Къде се държат тука? Мините, защо години ще кажеш? Кожица, обаче нещо ми стана и започнах да се страхувам. Даже ходих на тия фератата до... Как се казваш там? Тая пещера. Сивата. И дето преди уроката е на 200% сигурно. Добре, бощо. Мега на Троян. Добре, вече. Това е супер, това е супер.
летял тогава нищо не е. Това не е било. Моля? Ти подфръквал. Подфръкнал съм, да, си пилен. 10-15 метра. Да, няма и минута. Поне този път не, може ли? В момента предпочитам в по-сигурни ръце да е. Това дори със снимането бе. А, видях ги, да. Ами, базата, базата, окей. Ще е пара. Пал среща. Thank you.
правилната скала са избрали. Той излезе обаче някакво момичко човек. Къде беше поганката? Ето е тук първата скала. Следващата. Да, всъщност това е поганата. Или? Преди и онова стел. Само ли се спуска надолу? Сега покажа се. Да ти не била се върна да правим. На всеки е било това нещата. Този път. Thank you.
най-дългия полет тук в България, само че не мога се тук. Вчера беше. А, вчера? Сега ли? Всъщност бъгито мога и да ползвам хората, защото не знам сега дали ще има време да даде на тъката. То колко време в момента се прави? Обаче на такава височина се подпускам. Не знам защо. Да. Право не знам кой е. Еми, сега няма смисъл да... Следващия път. Сигурно е така пак последен. По-добре. Вече знам кой е добър там. Да, май вече е време.
Няколко тачка напред. Стига, стига. Стига. Супер сме. Еее. Майката земя. Обърни се малко. Чакай. Скоро да те освободя. Обърни се сега. Гепи. Я. Чуде, че е най-твърдото катане. Обърни, докато има един авиаторски ритуал. Давай. Чуде, че е най-твърдото катане. А? Най-твърдото ли?